Вижте, проблема е в концепцията, желанието е тези вендинг машини да са там, където няма аптеки. В момента няма аптеки в най-малките населени места, които са много далече от по-големи. Там много деца няма. Там има преобладаващо възрастни хора и истинското притеснение е, че възрастните хора няма да могат да се справят с част от нещата, които трябва да се правят с вендинг машините, защото те все пак са нова технология, а възрастните малко трудно работят с новата технология. Така че да, има притеснение, че и деца могат да имат достъп, ако те са без надзор, но рисковете са, че ние ще инвестираме, за да направиме вендинг машини. Т.е. те не са точно вендинг машини, те са автомати за отпускане на медикаменти на места, където няма да получим пълноценно ефект от тях. Т.е. пак казвам, ние винаги сме били от нашата парламентарна група за развитие на технологиите в помощ на, и на пациентите, и въобще на обществото ни като цяло. Но то трябва да бъде добре премислено. Затова, след като предложихме промените към закона на Възраждане, с което се прецизират някои от текстовете, смятам да направим и работна група веднага след парламентарната комисия, която ще имаме утре, да направим работна група, в която всички гледни точки да се чуят. Ще покани общините, защото общините имат огромно значение за това те да могат да реализират тази помощ по места. И в момента е разрешено общината да инвестира в аптека, но тя не го прави, защото икономически не могат да се справят. Тоест, проблема въобще не е законодателен. Това, което направихме в началото на миналата година, беше Националната здравноосигурителна каса да осигури допълнително финансиране и това работи вече. Има 7 нови аптеки, които са разкрити на базата на това, че променихме правилата, по които НЗОК финансира места, където няма аптеки. Тоест не е законодателната инициатива основният така, двигател на промени. Трябва да бъде направено интелигентно с разбиране на системата и тази система да е в полза на всички нас, на обществото ни като цяло. Но тук фармацевтите казват, защо тези пари не се отпуснат за аптеките да има в тези населени места, за вендинг машини. Става ли въпрос за интереси? Не. Това е напълно основателен въпрос, защото вчера мисля, че по една от медиите стана въпрос колко струва една истинска такава машина и колко струва, примерно, да може да се осигури, ако говорим за 24-часова аптечна помощ. Това в месечен план струва от порядъка на около 18 000 лева. Ако една вендинг машина струва 180 хиляди лева. Това е практически една година заплатата за денонощна аптека да може да бъде разкрита. Тоест, въпросът е къде слагаме парите и какво получаваме накрая. А и в тези населени места, вие казвате предимно възрастни хора, т.е. техните лекарства не са само аналгин и аспирин. Това са хора с хронични заболявания, т.е. лекарства с рецепта. Не се решава този проблем. Как може да се реши този проблем? Точно това е въпросът, за който говорим, че всъщност този законопроект не адресира истински големия проблем, защото в малките населени места, отдалечените населени места, не е въпроса за температурата на детето, защото децата са преобладаващо концентрирани в големите градове. Там е проблема с достъпа до хроничните медикаменти, които са отпускани от НЗОК, което значи, че въпросното нещо трябва да адресира този проблем, а той не го адресира. Първият аргумент беше, че старите хора не боравят с нови технологии. В същото време доста стари хора имат карти, теглят банкомат. Абсолютно така. Не е идентично това нещо? Не е идентично, защото не става въпрос за карта, която да пъхнете в автомата и да получите. Така е, машина е, към която трябва да се привикне как да се работи. Тоест има и този момент. Въпросът е, че законодателната инициатива може да разреши нещо, но то не го решава. За да го решим, трябва да помислим от всички аспекти, включително, пак казвам, трябва да включим всички заинтересовани страни, общините, професионално-съсловните организации, ако щете, дори и част от хората, които живеят на места, за да кажат те какво им е проблем. Защото първо, в България много хора имат по една кутия от обувки в къщи, която има доста медикаменти вътре. Медикаментите имат срок на годност. Когато тази кутия остане с медикаменти вътре, голяма част от тях престават да бъдат ефективни и престават да могат да бъдат ползвани. Вместо това може да се намери някакъв различен механизъм, с който медикаментите да се обменят, когато някой пътува до голям град, конкретно за медикаменти без прескрипция, т.е. тези, които не се отпускат по лекарско предписание. Да, ама вендинг машините нямат отношение към този пример, който давате.
точно защото, както каза преди вас и професор Чорбанов, никой не осъществява контрол върху тези процеси, например вноса на лекарства от Одрин, вноса на лекарства чрез турби и раници и така нататък. Аз лично съм подавал сигнали за интернет-базирани сайтове, които предлагат лекарства, които са неразрешени в нашата държава. Тоест, пак стои въпроса, който зададе и колежката, че трябва да се мисли технологично как да имат хората достъп и до лекарства, които са предписани с рецепти. Това според мен не е невъзможно. Ами, знаете ли, когато говорим за автомати, които отпускат лекарства по рецепта, те задължително трябва да имат видеовръзка с фармацевт, защото, аз го казах и вчера, когато отпускаме лекарства по прескрипция, ние трябва да имаме предвид, че те са по прескрипция, т.е. по лекарско предписание, защото и преките ефекти, и страничните им ефекти са много по-големи. Поради което имаме две нива на сигурност. Едното е при предписването, когато лекарят дефинира заболяването и дозировката. Второто е при контрола на отпускането, дали не е сгрешена дозата и дали пациента знае точно как да го взима. Това е причината да имаме двама специалисти с медицинско образование, които да трябва да отпускат такива медикаменти. И поради тази причина, ако ние имаме автомати, които изпълняват втората част на функцията, те трябва да бъдат задължително контролирани, за да се знае отговорността именно по отпускането на медикаментите, защото много често се говори за продажба, защото vending на английски значи продажба. Те не са автомати за продажба, те са автомати за отпускане на медикаменти. И поради тази причина характеристиките, свързани с фармацевтите, не могат да бъдат неглижирани. Благодаря.